Здравейте на всички! Добре дошли на откриващото информационно събитие по проект Активно приобщаване и достъп до заетост в община Попово-Пирогово. Това е проект на неправителствена организация Сдружение Черноморски консултативен център, чийто председател на управителния съвет е господин Георги Хаджиев. Аз ръководя друга организация, която се казва Сдружение ЧАР, Черноморска асоциация за развитие Бургас, която не е бенефициент по тази програма, но ние с господин Хаджиев работим съвместно и днес имам честа да представя пред вас на вашето внимание този проект. За мен е чест, че събитието уважиха госпожа Силвия Георгиева, председател на Общински съвет Тополовград, и господин Харалан Димочев, заместник кмет на общината. Поканили сме на събитието представители на всички заинтересовани страни. Радвам се, че сте тук, че ще имате възможността да се запознаете с нашия проект и в последствие да привлечем повече хора към неговото осъществяване. Организацията Черноморски консултативен център работи в сътрудничество с други общини и други организации. Това е първия мащабен проект, който тя осъществява по програмата за развитие на човешките ресурси. Проект Активно приобщаване и достъп до заетост в община Тополовград. Днес провеждаме информационно събитие за представяне на проекта пред общността, финансираща програма на проекта е оперативна програма Развитие на човешките ресурси 2021-2027. Наименованието на процедурата е активно приобщаване и достъп до заетост на хора в неравностойно положение. Приоритет на ОС – социално включване и равни възможности. Управляващ орган е Министерство на труда и социалната политика, а бенефициент е Сдружение Черноморски консултативен център Бургас. Уязвими групи чрез предоставяне на иновативни социални услуги, както и да насърчи участието на пазара на труда и възстановяване на трудовата активност на минимум 50 лица, които са в неравностойно положение на пазара на труда, съгласно допълнителните разпоредби на параграф 1, точка 4а от Закона за насърчаване на заетостта, както и такива от маргинализираните общности като ромите. Целта на проекта ще бъде постигната чрез осигуряването на квалифицирана подкрепа за участниците в неравностойно положение с цел тяхната социална адаптация и повишаване на възможностите им за връщане на трудовия пазар чрез реализация на интегрирани подходи за мотивиране и насърчаване на участниците им в заетост. Чрез дейностите си проектът прилага целенасочен интегриран подход към лицата в неравностойно положение на пазара на труда и тези от ромския етнос, които продължават да се сблъскват с значителни трудности при намирането на работа, породени от следните фактори. Липса на мотивация, апатия и нежелание за социално включване, липса на желание да ползват услугите на бюро по труда и другите институции, ниско образование и квалификация, липса на трудови навици и умения, недоверие от страна на работодателите да наемат представители от ромския етнос и дълготрайно безработни лица. Липса на информация за работни места и подкрепа при търсене и започване на работа, което налага да се ускори активното им приобщаване за пълноценно използване на техния потенциал, което ще промени и стереотипите по отношение на капацитета. В резултат на предходната дейност, идентифицираните минимум 50 лица ще бъдат включени в мотивационни обучения, като заети лица брой 5, и участници, които при напускане на операцията са започнали да търсят работа, брой 25. Искам да ви кажа, че съм изключително благодарна на кмета на община Тополовград, на председателя на Общинския съвет, по предложение на кмета на общината и с решение на Общинския съвет, Терзиевата къща беше предоставена на нашия проект. Тук ще работят петима служители, които ще бъдат обезпечени с заплати
от проекта в рамките на една година. Моята благодарност за отношението ви. Това е една наистина много голяма подкрепа за нас, защото вие разбирате, че хората от целевата група са хора в неравностойно положение. Това са хора, с които ние, имам предвид екипа, с който ще работим, трябва да работим индивидуално, трябва да имаме условия за да осъществяваме тази работа и в този смисъл благодаря ви, госпожо Георгиева, господин Мочев, на господин Божинов за отношението към нашия проект и към нашите усилия това да се случи в община Болград. Ако имате някакви въпроси към мен, ако разрешите, госпожо, аз благодаря от името на общината за това, че този проект се осъществява тук. Както вие казвате, той може да стане на всякъде другаде, но се случи при нас. Благодарение на който 5 човека ще започнат работа, ще имат възможност да се развият професионално. Отделно хората от тази целева група ще имат възможност и те да получат някаква подготовка за бъдеще. Да. Така че ние сме ви благодарни и пожелаваме всичко това да бъде много, много успешно и да сте доволни от всичко, което правим. Много ви благодаря.